крачки за време 32 секунди 59 стотни. Извинявам се с 4 наказателни точки за 32 секунди 59 стотни. На старт стоянката с Крис Житеч от Лукогорец Спорт Холдинг. Armand Georgi, your pitch secretary, with 4 penalties for time 32.59. Дітко йде. Аж мені отут. Какво си забрал? В кафето ли бе? Сложи ми кафе, да е. Какво да е мляко? Ето ти няма, да? Дай ли на бат бълко? Ето така. Разпределете си на всички да имаш, да няма сърдици. Ще видиш ли да ми сложиш малко мляко? Тя сега ето го е фанала с мляко, нали? Да? Аз също искам. Кажа и повече мляко. É porque eu já estou demais. Eu troquei ela e você vai.